Здравейте! Темата на този урок е превръщане на десетичните дроби в обикновени и на обикновените в десетични. Как можем да превърнем десетичната дроб 5,23 в обикновена дроб? Записваме в числител десетичната дроб без запетая, а в знаменател единица и толкова нули след нея, колкото цифри има в дробната част. Получихме обикновената дроб 523 стотни. Да превърнем дробта 23,29 хилядни в обикновена дроб. Записваме в числител десетичната дроб без запетая, а в знаменател единица и толкова нули, колкото има в дробната част на десетичната дроб. Получихме обикновената дроб 23 029 хилядни. Да превърнем дробта 0,1 в обикновена дроб. Записваме си в числител десетичната дроб без запетая и тъй като пред единиците имаме само нули, записваме в числител 1. В знаменател записваме единица и толкова нули, колкото имаме в дробната част на десетичната дроб. Как превръщаме десетична дроб в смесено число? Да превърнем дробта 5,23 в смесено число. В цялата част на смесеното число записваме цялата част на десетичната дроб, в случая 5, а в дробната част в числител записваме числата от дробната част на десетичната дроб, а в знаменател единица и толкова нули, колкото цифри имаме в дробната част на десетичната дроб. Получихме 5,23 стотни. Да превърнем и следващата дроб. Цялата част на тази дроб е числото 23, а в дробната част ще запишем 29. В знаменател единица с толкова нули, колкото цифри имаме в дробната част на десетичната дроб. Получихме 23,29 хилядни. Да превърнем дробта 7,3 хилядни в смесено число. Записваме си цялата част 7, в дробната част записваме в числител в случая 3, а в знаменател записваме единица и толкова нули, колкото цифри имаме в дробната част на десетичната дроб. Получихме 7,3 хилядни. Как превръщаме обикновена дроб в десетична? Разширяваме обикновената дроб до дроб със знаменател 10, 100, 1000 и така нататък. Обикновената дроб 1/4 може да я разширим до дроб със знаменател 100, като умножим с допълнителният множител 25. Получаваме обикновената дроб 25 стотни или това е десетичната дроб 0,25 стотни. Дробта 3/20 отново можем да я разширим до дроб със знаменател 100, като ще разширяваме дробта с допълнителният множител 5. Получаваме обикновената дроб 15 стотни или това е 0,15. Обикновената дроб 7/8 можем да я разширим до дроб със знаменател 1000, защото 8 е делител на 1000 и разширяваме с допълнителният множител 125. Получаваме в числител 875 знаменател 1000 или това можем да го запишем с десетичната дроб
0,875. Имаме толкова цифри в дробната част, колкото нули имаме в знаменателя. Нека разгледаме изображенията. Имаме 100 квадратчета, които са разположени на 10 реда в 10 колони. Отцветените квадратчета можем да ги запишем с дробта. Първият пример 30 стотни, или това записано с десетична дроб, е 0,30 и тъй като нулите след последната цифра в дробната част може да се премахнат, това е равно на 0,3 десети. Следващият пример, отцветените квадратчета, можем да ги запишем с дробта 300, защото имаме 3 отцветени квадратчета от общо 100. Или това е нашата дроб 0,3 стотни, защото имаме две нули в знаменател на обикновената дроб и толкова цифри трябва да имаме в дробната част на десетичната дроб. Следващият пример можем да го запишем с дробта 89 стотни или с десетичната дроб 0,89 стотни. Следващото изображение можем да го запишем с дробта 51 стотни или с десетичната дроб 0,51 стотни. Продължаваме с следващ пример. С обикновена дроб отцветената част можем да я запишем като 23 стотни, а с десетична дроб като 0,23 стотни. Следващият пример можем да запишем отцветените квадратчета като 53 стотни с обикновена дроб, а с десетична дроб като 0,53. Следващият пример записваме с обикновена дроб като 58 стотни или с десетична дроб като 0,58. И в последният пример 68 стотни като обикновена дроб записано, а като десетична като 0,68 стотни. Дробта 3 пети отново можем да я разширим до дроб със знаменател 10 и ще разширяваме с 2. Получихме 6 десети или това е 0,6. Можем да превърнем обикновената дроб в десетична и като разделим 3 на 5 числителя на знаменателя, 3 делено на 5, не можем да го разделим, записваме 0, записваме десетичната запетая, защото приключихме с делението на цялата част. Сега вече можем да продължим, като сваляме нули от дробната част. 30 делено на 5 е 6, 6 по 5 е 30 и приключихме с делението. Виждаме, че резултатът е един и същ. Обикновената дроб 1/3 не можем да я разширим до дроб със знаменател 10, 100, 1000 или така нататък, защото знаменателят 3 не е число, което е делител на някои от тези числа. Следователно можем да превърнем обикновената дроб в десетична, като разделим 1 на 3. 1 делено на 3 е 0. Приключихме с делението на цялата част. Ще трябва да започнем да сваляме от нулите в дробната част и записваме десетичната запетая в частно. 10 делено на 3 е 3, 3 по 3 е 9, остатък 1. Отново сваляме 0. 10 делено на 3 е 3, 9 и отново остатък 1.
Получаваме безкрайната дроб 0,3333 и така нататък. Записваме я и я четем 0,3, повтарящата се част в скоби, 0,3 в период. 4,33. Отново 33 не е делител на 10, 100, 1000 и така нататък. Следователно ще трябва 4 да го разделим на 33. 4 делено на 33 не можем да разделим, затова записваме 0, и приключихме с делението на цялата част. Ще трябва да продължим да сваляме нулите. 40 делено на 33 е 1, 33, остатък 7. 7 не можем да го разделим на 33, сваляме от нулите. 1, 70 делено на 33 е 2, 66, остатък 4. 4 не можем да го разделим на 33, сваляме отново 0, 40 делено на 33 е отново 1 и така в делението ще се повтарят единици и двойки в частното. Това можем да го запишем като 0,12 в период, защото дробта е безкрайна. До скоро!